Предсказанието на орисниците. Някога, много отдавна орисниците предсказвали на хората, както как ще живеят, така и кога и как ще умрат. Добре ли е било това, зле ли, не е известно. Но ето какво се случило на един човек, на когото орисниците предсказали, че ще умре от змия, от дърво и от вода. Майката, като чула как орисали момчето й, изтръпнала и дълго мислила как ще се случи тази работа. Мислила, но не можала да измисли и споделила с мъжа си. Той я изслушал и рекал: „Не вярвай, няма как едновременно от 3 смърти да умре един едничък човек.“ И тъй отраснало детето, станало момък, а майка му все му повтаряла: „Видиш ли, момчето ми, змия, бягай, на дърво не се качвай, а вода изпречи ли се насреща ти, заобикаляй я.“ Но не смеяла да му каже какво са го орисали орисниците. Веднъж младежът се връщал от пазар и видял високо дърво, под което поседнал. Не само поседнал, но и полегнал. И се загледал нагоре в клоните на дървото. И какво да види? Огромно гнездо на върха на дървото. Казал си момъкът: тя майка ми все си повтаря, че като видя дърво, трябва да го заобикалям. Ама каква хубава сенчица е тука! А какво ли има в гнездото? И решил момъкът да види. Покатерил се, стигнал гнездото и протегнал ръка да опипа какво има вътре. Да, ама вътре се била свила отровна змия и го ухапала. Момъкът се уплашил, като усетил болката, отпуснал ръце и полетял от дървото надолу. Търколил се и плеснал в реката, която кротко си течала недалеч от дървото с гнездото. Не само, че го ухапала отровна змия, но и се удавил горкият. Когато намерили тялото му в реката, майката рекла: „Прави били орисниците, точно както отредиха. Това го уби дървото, змията и водата. Тъй, че от своята орисия никой не може да избяга, даже когато е тъй чудновата, както на моя син.“